Знам, че очаквате с нетърпение. Наградата е за Слави Атанасов. Елате го ли симпатяно? Първа възрастова група, трета награда получава Атанас Ганев. Къде си, Наско? Няма го. Втора награда Ивелина Илиева. Вторите награди са 3, има още. Браво! Още една втора награда за Валентина Анастасова. И отново ще се качи на сцената Слави Атанасов и той е с втора награда. Да ти имам папионка ли да ти имам? Браво, браво! И сега аплодисменти за носителката на първа награда Тея Стратиева. Браво! Поздравления! Стига така. Втора възрастова група. Трета награда на Виктория Димова. Поздравление от мен. Трета награда на Елена Янева. Ще поканя Мария Петкова. Тя е с втора награда. В тази възрастова група има 2 първи награди. Айде, но смени. Това е Анелия Налба. Браво! Браво, Ани! Вы да мога смени, Кристия? Стой тук. И Кристиян Налбан. Браво, Кристия! Убихме ги! Анели и Кристиян получават и специалната награда откритие на конкурса за техният дует. Браво! Искам да кажа няколко думи на всеки конкурс. Има и специална награда на журито.
получиха и тези, които получиха най-висок бал. Но всяко отношение те взеха само десятки днес. Браво! Да са живи и здрави, защото са прекрасни. Още не силни аплодисменти. Браво! В трета възрастова група имахме двама участника. Първа и втора награда не се присъждат, но трета награда получава Гергана Георгиева. Дали си Гели? Има да те цункам. Прибирай си ги, прибирай ги. Браво на вас. Възрастова група. Първа награда не се присъжда. Снимай, бе. Трета награда Снимай, бе. получава Снимай тук, Ирина да ги. Захариева.